преди да покажем традициите и така. Да, имаме забележителна история, с която можем да бъдем много горди, с която, но ако наблегнем само на това, едва ли някой ще ни обърне внимание. Нали, да покажем, че сме националисти, че обичаме нашата родина. Аз мисля, че всяка една държава и всеки един народ обича отечеството си и е готов да направи всичко за него. Така, нуждаем се от нещо по-мащабно. Затова реших да спра вниманието на темата, която не е нова за България. Така. България и световния мир. Като включим участието на деца от различни националности в създаването на клипа. Като вече съм провела разговори и обсъдила с родители, които са се съгласили техните деца да участват в това начинание, да подпомогнат България с знаменца, с фрази, които да бъдат на техния роден език. И в така смисъл ще дадем тази популярност, която искаме. Имаме говорени китайчета, много националности. Така. Колумбийчета, българчета, руснаците, еквадорчета. Идеята е децата да бъдат облечени с традиционни носии. Искам да кажа, че всички родители бяха супер ентусиазирани и приеха, нали, че това е благотворително, че няма да спечелят абсолютно никакви пари и се съгласиха да участват. Идеята, да, това отне доста време да говоря с толкова много хора, защото наистина съм събрала една гидка от чужденци, които техните страни също имат